Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Минчо Христов. Вие отново сте с предаването "Премълчани истини". Това предаване ще бъде особено. В него ще ви покажа неща, които никъде, ама наистина никъде няма да може да видите, по отношение на ваксините, по отношение на гласа на много специалисти, и то световно известни специалисти, тяхното мнение за ваксините. Но преди да покажа тези материали, искам да благодаря на всички вас, които ме спирате по улицата, в тролея, които ми пишете по Фейсбук, обаждате се по телефона, да подкрепите моята кандидатура. Знаете, аз се явявам като водач на листа номер 31 в Търново и в 23-ти район, само че там съм с номер 32. Благодаря на една възрастна жена онзи ден на протестите срещу зеления сертификат. Аз присъствах и на двата протеста, които бяха организирани. Една възрастна жена, която ми даде китка здравеци и ми каза, че е много знаково това, че се явявам 32-и номер в 23-ти район. Тоест, цифрите са обърнати. 23-ти район е моя район, където живея от, може би, 50 години. Така че, уважаеми зрители, благодаря ви на всички вас за подкрепата. Ще направим всичко възможно в следващия парламент да има мислещи хора, не партийни послушковци, но това зависи най-вече от вас. Лошо впечатление ми направи по време на протестите, че няколко политически партии развяваха своите партийни знамена и това отблъсна много хора. Аз бях сред хората. Предложиха ми дори да говоря, но считам, че не е редно този народен протест срещу това безобразие, на което сме свидетели, да бъде използвано от която и да е политическа сила. Мисля, че коректното поведение беше политическите сили да свият партийните знамена и да излезат като граждани, и тогава протестът щеше да бъде многократно по-голям. И така, уважаеми зрители, нека да започнем нека да започнем с първия репортаж. Той е особено важен. Поскъпването на храните. Заедно с горивата, заедно с тока, заедно с парното. Това е тема номер 1. И решенията, ние сме говорили с вас за решенията, защото ако критикуваме просто така да критикуваме, без да се предлагат решения, нищо не правим. Решението в един простичък закон против спекулата. Не може търговски вериги от Германия, Австрия или някъде другаде да продават едни и същи стоки, само че с различни цени. В България са доста завишени цените на тези големи търговски вериги. Въпросът е къде е българското правителство. Айде, парламент няма как да виним парламента в момента, но къде е българското правителство да хване за ушите тези спекуланти? Но и за това ще говорим след малко. Колеги, моля, дайте първия репортаж. Поскъпването при храните продължава. През последния един месец купуваме по-скъпо брашно с 11% и по-скъпи картофи с 17%. Ще вървят ли цените още нагоре? Зелето на пазара е 1,50 лв. Рекорд за последните години. Месо ще го обра предварително за това. Топлото време месълта не е. Го обра предварително.
Когато стоката е по-малко, е по-скъпа, естествено. При олиото имаме добра реколта от слънчоглед и съответно добро предлагане на олио. Цената обаче е с 30% нагоре. Ценовия пик беше през май месец, $1755 за тон на Роттердам. Към момента имаме 1450, но пак казвам, едно $50-60 са следствие на очаквания и спекулации, не следствие на нужда. При хляба цената на брашното е с 11% нагоре, затова и в магазина той е по-скъп, а прогнозата е това да продължи. Той има покачена себестойност, която все още не е отразена в договорните отношения с търговските вериги. Аз пък си мисля, прощавайте, че трябва един жесток, наистина жесток, аз съм го предлагал, закон против спекулата. Да се даде норма на печалба не повече от 12%, както е в Израел, например, и всичко отгоре, а някои търговски вериги получават 50 или 100% надценка, да бъдат жестоко санкционирани с жестоки глоби. Това е решението. Не виждам друго. Сега искам да ви покажа два репортажа. Единия на американската посланичка тук в София. Няма дори да го коментирам, след което ще ви покажа един специалист, лекар, американец, който съм показвал преди година, може би, когато започна корона кризата. Моля, колеги, нека видим първо американската посланичка. До днес супергероите бяха само в филмите. Вече всички ние можем да бъдем супергерои, ако следваме някои основни насоки за безопасност. Да носим маска, да спазваме социална дистанция, както и добра хигиена. Супергероите носят маски! Не знам кой и внушава на американската посланичка да прави тези неща, но колеги, нека видим сега сериозния репортаж. Добре, нека да чуем какво каза шефа на COVID отделението, доцент Петър Атанасов, който преди малко беше тук. Как министерска заповед, която трябва да ограничи заразата, затвори ефективно местата, където тази зараза се лекува. Погледнете. И това ще е и при другите болници. 150 човека са за сега. Урология са 45 болни. В токсикология са 63, в буфера на КВБ са 5, той е най-малък, и самата клиника е с 60 болни. 170 болни. Оставени са на нощния екип. Един лекар, една сестра, един санитар. Екипът ми е тук. И аз задавам и друг въпрос. То граничи с професионално малоумие. Нали вакцинирането е с цел да се изработят антитела? Тия, които ги имаме, защо не ни ги признават? Ние сме доказателство, че този имунитет е ефективен. Ние работим вече 2 години в тая среда. Щяхме да сме измрели, ако този имунитет не беше ефективен. Нямам нито един от моите болни, които аз контролирам и проследявам, нито един повторен. Нито един. Утре половината ще са смъркащи и кашлящи. Разбира се, бързият тест може да даде кръстосана положителна проба, фалшиво положителна, с един куп от сезонните вируси. Айде 14 дни карантина, страхотно. Да, заповедта е, аз съм я нарушил. Това беше доцент Петър Атанасов от COVID отделението на Пирогов. Радвам се, че има достойни хора, достойни лекари, и те не са малко. И във втората част на предаването, уважаеми зрители, ще видите наистина потресаващи кадри, които съм избрал от един филм, който е правен в Италия. Но
мисля, че заслужава да го видите. Да видите какво мислят световно известни вирусолози и лекари по отношение на тези мерки и на цялата тази истерия. Ако може, колеги, нека да продължим с това какво мислят пък българските политици и защо го мислят. Моля. Сертификатът провокира и политически страсти, които стигнаха до искане за оставката на здравния министър. Возиме се в рейса заедно и слизаме и влизаме някъде и вече там не искат зелен сертификат. На всеки вход, където пише в България, трябва да има вече портиер от утре. Въвеждането от служебния кабинет на зелен сертификат по този необмислен начин е неприемливо и неработещо. От Изправи се БГ "Ние идваме" ще обжалват заповедта като дискриминационна и незаконосъобразна. При положение, че само 20% са вакцинирани, по какъв начин очакваме с тази заповед живота да се нормализира? От друга страна, разбира се, че сме категорично против затварянето на българската икономика и на бизнесите. Цяла Европа отваря, ние в България ще затварям. На нея няма да й трябва здравен министър като мен. На нея ще й трябва здравен министър магьосник. Да извади от малкия си джоб една кърпича и да омагьоса нашата страна и всички проблеми да се решат отведнъж. От Продължаваме промяната пък препоръчаха сертификати за хора с много антитела. Безплатен тест за антитела. Имате автоматичен зелен сертификат или еквивалента на зеления сертификат за 3 месеца. Ако на края на 3-я месец се вижда, че вашите антитела са също на високо ниво или са се покачили, това се удължава този период с още 6 месеца, така че да станат общо 9. А кандидатът за държавен глава Анастас Герджиков поиска отлагане на влизането в сила на сертификата. Както виждате, уважаеми зрители, политиците силно разкритикуваха въвеждането на този сертификат, тъй като хората наистина реагираха и тепърва ще реагират. Има много неща, които трябва да бъдат изяснени. Например, защо преболедувалите имаха доскоро 6 месеца сертификат, сега го направиха 1 година за България. След като преболедувалите, според много специалисти и то водещи, имат имунитет за цял живот. Това е най-добрият имунитет, естествения. 7 пъти по-силен, отколкото всяка една ваксина. Другия въпрос за ваксините ще го видите след малко, доколко са полезни, доколко са вредни, доколко могат да повлияят на вашето здраве и на вашия живот. Но ще ви покажа и тези кадри. Сега, ако мога, аз няма да коментирам това, което казаха политиците, 6 месеца, 9 месеца, после какво? Целта, уважаеми зрители, аз ще ви покажа и след малко видеозапис на самия Бил Гейтс, който ви обяснява едни неща за ваксините. Целта е да се вакцинирате всяка година. Една ваксина, себестойността на ваксината е, може би, 10-15 цента, а тя се продава за $20. Сами направете извода за какъв жесток, алчен бизнес става дума. За самите тестове, аз ви казах, 4 лева струва един антигенен тест. Продават ни го, пробутват ни го по 30 лева, някъде и 35. За PCR тестовете струват 10-15 лева, пробутват ни ги по 90 лева. Естествено, че става дума за пари и за то за много, много, много пари. Аз съм ви донесъл един документ, уважаеми зрители. Нека, ако може камерата да го покаже. Това е договора между Европейската комисия и една от фирмите. Става дума за Pfizer. Ето ви, това е качено в сайта на Европейския съюз. Искам сега да видите
ето тези неща, които виждате в момента, това е конфиденциална информация, която не се показва пред потребителите на тези ваксини. Виждате ли? Става дума за отговорността на компаниите. Между другото, отговорността на компаниите е нулева. Виждате ли, уважаеми зрители? Договор, и тук вече има няколко общи приказки, но и тук има заличени неща. Ето ви Европейска комисия, официално от сайта на Европейската комисия. За какво става дума? И аз питам, за какво информирано съгласие, уважаеми зрители, става дума при условие, че вие не знаете въобще какво пише. Да не говорим, че не знаете какви са съставките на ваксините и те се крият. Нека да видим следващия репортаж. Граждани излязоха на протест срещу сертификата. Стигна се и до агресия. Мъж нападна министъра на образованието. В Бургас пък блокираха ключови булеварди и спряха временно градския транспорт. Недоволство имаше и в Пловдив. А само на метри от протестиращите срещу ваксините се изви опашка от желаещи да си сложат препарат. Здравната инспекция разкри втори кабинет заради наплива от желаещи. Ето така, в това се състои принудата да се вакцинирате. Ако искате да работите, ако искате да издържате семейството си, вие сте длъжни да се вакцинирате. Което е антиконституционно. Между другото, уважаеми зрители, ето затова се гордея с това мое предложение. То е единственото предложение, доколкото знам, в предишния парламент. Проект за решение относно забрана на принудителната вакцинация срещу COVID-19. И тук няма смисъл и да ви го чета. Това е качено на сайта на парламента, качено и в групата на движението на непартийните кандидати във Фейсбук. Така че гордея се, че нито една политическа партия, един представител на движението на непартийните кандидати внесе този законопроект. И искрено благодаря на хората, които ме срещнаха на протеста, които явно са разбрали за този закон, който съм внесъл. И да им кажа, ако аз вляза в следващия парламент, ще го внеса отново. Ще го внеса отново. И да видим кой как ще гласува. Избрах, уважаеми зрители, да говоря не за политика, не да се рекламирам като кандидат от листа 31, не да търся вашата подкрепа. Избрах тази тема, защото е важна. И в следващата част наистина ще видите потресаващи неща, свързани с това, което крият от нас. За коронавируса и за тази така наречена пандемия. До след малко. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Започвам втората част, уважаеми зрители, с документални кадри. Започвам с Бил Гейтс, човека, който се прехвърли от компютърните вируси върху човешките вируси от няколко години и който, моля да обърнете внимание на това, което казва в едно от своите интервюта. Каква е печалбата? Обърнете внимание на това. Той твърди, че 10 милиарда долара е инвестирала неговата фундация в ваксини, а възвръщаемостта е 20 към 1. Следователно, Бил Гейтс
очаква 200 милиарда долара, които да му се върнат като печалба. 200 милиарда долара. Това, уважаеми зрители, може би трябва да ви обясни защо по нито една голяма телевизия няма да видите това, което ще видите след малко. Нито една българска телевизия, голяма. Това е тема табу. И аз си мисля, аз не съм лекар. Нито съм антиваксър, аз съм вакциниран, моето дете е вакцинирано. Но мисля, че трябва да чуете и другата гледна точка и да направите своя наистина информиран избор. А не този, който ви предлага Европейската комисия или някои корумпирани чиновници от тази Европейска комисия, които крият половината от договорите с фармацевтичните компании. И най-вече крият защо са освободени фармацевтичните компании изцяло от отговорност. Ако някой вакциниран почине или получи трайни увреждания, защо тези компании са освободени от отговорност? Кой го е решил и защо? Колеги, нека започнем с Бил Гейтс. Моля. You know, when I wake up in the morning, I think, was this a nightmare, or are we really in this almost different world where, you know, coronavirus is the top priority? We've got to get this thing under control. We explain why it takes so long for a vaccine. You know, until we have that, we can open up a bit, but we won't go back completely to normal. And getting a vaccine, which will bring us to the end of this. And so until you're widely vaccinated, those may not come back at all. Eventually, what we'll have to have is certificates of who's a recovered person, who's a vaccinated person, because you don't want people moving around the world. So eventually there will be sort of this digital immunity proof that, you know, will help facilitate the global reopening up. Will bring us to the end of this. Интервюто на Бил Гейтс е може би преди година, година и половина, когато започна кризата. Разбрахте ли сега, че всичко това, което се случва, е предвидено с този така наречен зелен сертификат? Но, колеги, дайте и следващите репортажи, те са още по-скандални. And, as Gates also admits, it is not a spirit of selfless generosity that motivates his interest in vaccines and other lucrative health interventions. I'd like to talk to you about your approach to vaccinations. You wrote something recently, and like you always do, you kind of looked at the problem from a scientific and business perspective on things. You've invested $10 billion in vaccinations over the last 2 decades, and you figured out the return on investment for that, and it kind of stunned me. Can you walk us through the math? You know, we see a phenomenal track record. It's been $100 billion overall that the world's put in. Our foundation is a bit more than $10 billion. But we feel there's been over a 20-to-1 return. So if you just look at the economic benefits, that's a pretty strong number compared to anything else. Както казват американците, нищо лично, просто става дума за пари. Чухте Бил Гейтс преди малко. И запомнете това изказване, уважаеми зрители. Но нека видим и последния репортаж, посветен на Бил Гейтс. Моля. As we have seen, Gates's philanthropic investment scheme has paid off well, with his $50 billion net worth having ballooned to over $100 billion after his decade of altruism in the vaccine market. As critics of his foundation have repeatedly pointed out, the 9 million people who die every year of hunger would be best served by securing food supplies, running water, and other basic necessities, not costly medical interventions for rare diseases. But there is no return on investment to be made from that kind of charity. No, this is not about charity. It is about control. The population control grid that Gates has been quietly funding into existence for the past decade,
a biometric identification system tied to a digital payments infrastructure that will be used to track, catalog, and control every movement, every transaction, and every interaction of every citizen, is just now coming into view. But the real question is, why is he doing this? What drives a man like Bill Gates, a man rich beyond the wildest dreams of avarice, to spend his time and invest his fortune in schemes to control the population? Умишлено няма да коментирам, уважаеми зрители. Мисля, че всички ние трябва да си зададем този въпрос, който чухме преди малко. Защо? Защо е всичко това? А сега ще помоля колегите да покажат част от един филм, който наистина е потресаващ. За ситуацията в Италия, страната, която най-много е напреднала в въвеждането на този зелен сертификат, но което е по-важно. Искам да чуете мнението на световно известни специалисти, което мнение няма да го чуете, пак казвам, никъде, освен по телевизия Евроком. Може би не съм го чувал никъде другаде. Моля, колеги. Qual era il meccanismo per il quale sono stati stanziati così tanti soldi per un vaccino. Io, come ben noto, non sono assolutamente contro i vaccini, però ritengo che i vaccini debbano avere un profilo di sicurezza molto importante. Allora la seconda domanda era proprio questa: come fare a capire se questo vaccino sintetizzato in così pochi mesi, quindi senza un controllo, abbia questo profilo di sicurezza. Ecco. E poi bisogna capire anche cosa fare nei confronti di quei pazienti che non possono o non vogliono essere vaccinati. Bisogna anche pensare a loro. Non siamo contrari al vaccino, anche se ci vorrà molto tempo per avere un vaccino sicuro, perché un vaccino fatto in 3 mesi io non me lo farei mai. Inizierò con la domanda più frequente: perché Pisa? Non lo so e sono sconcertato da questa decisione e sono sconcertato nonostante il fatto che stamattina, leggendo la stampa, il presidente Rossi, il presidente della Toscana, abbia minacciato di querelarmi. È una cosa gravissima, la politica che vuole ammutolire la scienza. Se voi dovete fare un intervento di cardiochirurgia, a chi affidate il vostro cuore? A chi ha esperienza o chi esperienza non ce l'ha? E non venitemi a dire che il motivo è perché la Toscana si è organizzata meglio della Lombardia, perché qua stiamo parlando di protocolli scientifici, guidati da scienziati, non certo di manovre politiche. L'esempio che noi oggi abbiamo cercato di dare come stakeholder è quello di implementare il più possibile la diffusione della vaccinazione nell'ambito della popolazione, cercando di toccare i tassi del 90%, che sicuramente metterebbero a riparo il nostro Paese. Ciò non vuol dire in questo momento abbandonare tutto ciò che abbiamo fatto in questo momento, ovvero sia le altre misure che sono importantissime, come il lavaggio delle mani, come il distanziamento sociale, come evitare i sovraffollamenti.
Това беше Джузепе Дидоно. Доктор Джузепе Дидоно, създател на плазмотерапията, която се практикува в много страни по света, но виждате възможностите на големите фармацевтични компании и на тези 200 милиарда, може би, за които говореше преди малко Бил Гейтс. Какви възможности имат. Сега искам да продължим с част от този филм. Между другото, този филм може да го видите, уважаеми зрители, в движението на непартийните кандидати, качене в групата във Фейсбук, в страницата във Фейсбук. Спокойно може да го видите, да го разпространявате, ако считате, че е важен. Нека видим сега един друг световно известен учен. Наистина световно известен. Люк Монтанье, Нобелов лауреат, човека, който откри вируса на СПИН и е най-задълбочено изследва този вирус. Люк Монтанье. Моля, колеги. En période épidémique. Expliquez-moi. C'est impensable. Le silence, si vous voulez. Beaucoup de gens savent ça. Les épidémiologistes le savent, tout ça. Ce sont des anticorps produits par le virus qui permettent à l'infection d'être plus forte. Vous voyez ? C'est ce qu'on appelle les antibody depending enhancement, c'est-à-dire des anticorps qui favorisent une infection. L'anticorps va se fixer sur le virus et à ce moment-là, il y a des récepteurs aux anticorps que nous avons dans nos macrophages, etc., qui vont à ce moment-là piquer le virus, pas par hasard, mais enfin du fait même qu'il est lié à des anticorps. Et puis de près, si vous voulez, des expériences qui sont faites in situ, c'est-à-dire sur des patients, des malades, qui sont devenus infectés par le corona après une vaccination. Hein? Et je veux vous montrer que ce qui est apparu, c'est un virus variant qui résiste à la vaccination. De l'OMS, depuis qu'on a vacciné en janvier, les courbes de contamination explosent et également le nombre de morts, notamment des jeunes, avec de thromboses, tout ça. Oui. Quel est votre regard sur cette vaccination massive, puisqu'on est dans une vaccination massive, alors qu'il y aurait des traitements qui marchent, qui fonctionnent et pas chers? C'est une énorme erreur, n'est-ce pas? C'est une erreur scientifique et une faute médicale, si on peut dire. Enfin, c'est inacceptable dans l'histoire. On en fera le bilan un jour de tout ça, n'est-ce pas? So the truth of the situation is that this is probably the biggest experiment ever done on the human race as a species. We have the administration of a novel delivery technology in the case of the mRNA vaccines, or a delivery technology in the case of the adenoviral vectored vaccines that has been used in some vaccines but never widely deployed on anything like this scale. So this is truly an experiment. None of these vaccines are yet licensed. So, as I see it, we've gotten locked into some fundamental policy positions that just don't make a whole lot of sense. And one of the core problems is that you really can't vaccinate your way out of an ongoing pandemic. You shouldn't really be doing that. You need to focus your strategy on protecting the people that are most vulnerable, providing alternative options for those that do get sick, and preparing for a protracted period where we're going to have virus circulation. Now that it's fully in the population, we can't avoid that. All right, here's the thing I want to focus on, because you just said something that's a critical point here. You said that you can't vaccinate your way out of this pandemic. Break that down for me. Why is that? So it comes down to fundamentals of evolution and selection of viruses. Now that it's fully in the population,
If you start vaccinating as we are and advocating that we have universal vaccination, what that's going to do is drive vaccine-resistant mutants. That's inevitable. That's just fundamental virology 1A. And as you do that... Let me ask you this question, though, because the spin is just the opposite out there. It's saying that it's the unvaccinated people who are generating the mutants. Can you work through the biology of why that's exactly wrong? Those are one of the fundamental lies, and I think it has to do with the scare tactics going on right now, because they're really all in thinking that they have to have universal vaccines. But it makes no sense to anybody that's had even basic genetics. What the virus will replicate in the unvaccinated as it would in any human population, but it won't evolve to escape the vaccines. It will evolve to escape the vaccines only in those that have been vaccinated, particularly when we have a leaky vaccine, which is what we have. All of these are leaky vaccines. They don't fully protect people from being infected and having the virus replicate, and they don't protect other people from being infected by those that have received the vaccine and been protected. What that means is that viruses that are able to survive in people that have been vaccinated are going to be more resistant to vaccines. And what we end up with is an arms race between us and the virus if we do this. Does that make sense? It does. And so again, the important point here is that if you universally vaccinate into the teeth of the pandemic, what you're saying is that the virus will continually be able to outfox us, essentially, Absolutely. through mutations. Absolutely. No question in your mind. This is basic viral biology in evolution. So would we agree that it's insane to vaccinate our children, our healthy children? All over the world. I'm on podcasts and being contacted by docs all over the world. The evidence is quite clear. The risk that we now know associated with these vaccines in the pediatric cohort outweighs the potential benefits. It's upside down. And what's the risks for the pediatric cohort in particular? In particular, what we now know is official policy is we have these cardiotoxicities, pericarditis and myocarditis. That's not nothing. You're talking about long-term compromise of heart function in young people. We don't know about a whole lot of other risks, and there's many that are potential that appear to be in the data, but they're not yet officially identified. What we have now is official recognition, finally, of the cardiotoxicity risks. So that is the heart disease and damage, pericarditis and myocarditis, that can last for a lifetime. You don't fix damaged heart, you scar damaged heart. You don't replace it once it's happened. So all this it's talk about, oh, this is just a transient myocarditis. Talk to the pediatric cardiologist. Talk to the practicing cardiologist. It's not just in the young, by the way. In addition to that, other things that are well recognized in the field but not officially endorsed yet is that we have thrombotic thrombocytopenia, so these are blood clotting problems, as well as drop in platelets that can be quite life-threatening. We have central cerebral thrombosis, for example. We have a wide variety of blood clotting problems associated with the damage that both the disease and the spike protein are associated with the lining of your blood vessels, vascular endothelium. Okay, so we have the cardiomyopathy, we have the thrombotic problems, we have, as you mentioned, autoimmune disease problems, we have a odd thing of reactivation of latent viruses that complicates our understanding of long COVID. So that includes herpes, but it also includes Epstein-Barr virus and other related latent viruses, often in the herpes virus category. Why that's happening? I don't know. I've never seen that before with vaccines. There's a variety. Виждате световно известни учени. Люк Монтанье, Робърт Малоун, създателя на РНК ваксините. Виждате какво говорят. И големия въпрос, уважаеми зрители, е защо? Защо? Никой от големите телевизии не показва това. Просто това мнение. Аз като журналист винаги се опитвам да давам
двете гледни точки или поне две, ако не и повече, за да могат хората да правят своя наистина информиран избор. Но след като големите телевизии ви показват само едната част от информацията, вие не можете да направите този избор. А още по-малко с ето този договор, който ви показах преди малко на Европейската комисия. Ето вижте колко е голям, където половината от договора между Pfizer и Европейската комисия е заличен. Половината. Кажи речи, ето, вижте празните страници. Тогава за какво информирано съгласие, за какво въобще говорим? Искам да ви покажа и последната част. Пак казвам, филм е около 40 минути, ние просто нямаме физическо време да покажем всичко. Но нека видим последната част. Колеги, моля ви, нека нашите зрители да видят последната част, която съм подготвил. Uno dei principali virologi del mondo e un forte sostenitore dei vaccini sta lanciando l'allarme. Le vaccinazioni di massa contro il Covid scatenerebbero una catastrofe globale di proporzioni epiche, dice il virologo di spicco Geert van den Bosch. Van den Bosch ha lavorato nel campo della ricerca sulle infezioni e dello sviluppo di vaccini per le aziende farmaceutiche Novartis e GlaxoSmithKline, così come per l'organizzazione Gavi e la Bill and Melinda Gates Foundation. Lui stesso ha sviluppato dei vaccini e sottolinea esplicitamente di essere un sostenitore delle vaccinazioni. Ora però ci avverte che le campagne di vaccinazione di massa contro il coronavirus scateneranno una catastrofe globale di proporzioni epiche. L'esperto si è anche rivolto direttamente all'OMS a questo proposito con una lettera aperta. Van den Bosch è così preoccupato per le attuali misure di vaccinazione che ha lanciato un appello urgente all'Organizzazione delle Nazioni Unite per fermare immediatamente tutte le campagne di vaccinazione contro il coronavirus in tutto il mondo. Se questo non succede, probabilmente delle varianti di virus molto più infettive si rafforzeranno e alla fine causeranno una mortalità di massa. Nella lettera all'OMS scrive: «Sono tutt'altro che un antivaccinista. Come scienziato normalmente non invoco una tale piattaforma per prendere posizione su una questione legata ai vaccini. Come virologo ed esperto di vaccinazioni faccio un'eccezione solo quando le autorità sanitarie permettono che i vaccini vengano somministrati in un modo che mette in pericolo la salute pubblica e soprattutto quando le scoperte scientifiche vengono ignorate. La situazione attuale, estremamente critica, mi costringe a diffondere questo grido d'allarme, poiché l'estensione senza precedenti del coinvolgimento umano nella pandemia del Covid-19 minaccia di portare a una catastrofe globale senza precedenti. Questo appello deve essere forte e chiaro e molto deciso. Vaccinare la gente contro il coronavirus nel bel mezzo di una pandemia porterà, secondo lui, il virus a diventare più contagioso. Questo aumenterà anche la resistenza del virus ai vaccini. Inoltre, secondo Van den Bosch, la vaccinazione di massa contro il coronavirus molto probabilmente aumenterà ulteriormente la fuga immunitaria adattativa, poiché nessuno degli attuali vaccini impedisce la trasmissione delle varianti virali. Quindi i vaccini non possono né sradicare il virus né prevenire l'infezione. Fuga immunitaria significa che un virus mutato supera l'immunità innata del corpo. Contro il virus mutato la vaccinazione Covid non serve più a niente. E poiché sempre più persone vengono vaccinate contro il Covid, tali varianti, che sono già in circolazione, emergerebbero sempre di più e diventerebbero sempre più contagiose. I vaccini profilattici non dovrebbero mai essere usati in popolazioni che sono già esposte ad un'alta pressione infettiva, sottolinea Van den Bosch. Si tratta di conoscenze di base in vaccinologia, che vengono insegnate già nel primo anno di formazione. Con le vaccinazioni di massa, tuttavia, questo è proprio ciò che viene praticato attualmente in tutto il mondo. Ma questo danno non è limitato ai vaccinati. I vaccinati passerebbero i virus mutati ai non vaccinati, scatenando una crisi sanitaria globale. E questo sarebbe molto peggio di quello che sarebbe successo se la pandemia avesse avuto il suo corso naturale, poiché la vaccinazione di massa trasforma sempre più i destinatari del vaccino in diffusori asintomatici.
Questi ultimi trasmettono virus altamente infettivi agli individui non protetti o non ancora infettati. Questo è quindi esattamente l'opposto di ciò che i vaccini erano originariamente destinati a fare. Sono state portate prove scientifiche a sufficienza. Sfortunatamente rimangono inconsiderate da coloro che hanno il potere di agire. Per quanto tempo si può ignorare il problema se ci sono massicce prove che la fuga immunitaria virale ora minaccia l'umanità? Non possiamo certo dire che non lo sapevamo o che non siamo stati avvertiti. Un virologo avverte: il declino ripido che stiamo vedendo ora potrebbe essere seguito da un plateau di breve durata, ma un successivo forte aumento dei casi di malattia gravi è inevitabile. Tutte queste cose devono essere affrontate chiaramente perché, dopo tutto, si tratta di tutte le persone. Non lo farei se non fossi convinto al 200%. E non riguarda me, non riguarda affatto me, si tratta dell'umanità. La gente non capisce cosa sta succedendo in questo momento e noi abbiamo il dovere di spiegarlo. Si tratta dei tuoi figli, si tratta della tua famiglia, riguarda tutti. Sto mettendo tutto in gioco perché ho fatto i miei compiti e questo è semplicemente un obbligo morale. Чухте мнението на друг световно известен учен, Ван ден Бош. Аз няма да го коментирам. Ами ако тези хора са прави, ако онези, които искат да спечелят стотици милиарди, не са прави, тогава какво? Умишлено избрах, уважаеми зрители, да говорим за тези важни за деня теми и умишлено пропускам да говоря за предизборна агитация, борба и така нататък. След 3 седмици са изборите. Имате възможност да промените всичко това. Няма да агитирам за кого да гласувате, аз самия се явявам, но едва ли съм единствената алтернатива. Огледайте се и вярвайте само на хора, които наистина са се доказали, а не слушайте какво ви обещават сега. Гледайте какво са правили преди, какви са техните дела. По делата ще ги познаете. Лека вечер.